Здравейте! Днес искам да ви покажа това впечатляващо предложение от Германия. Volkswagen Passat B8 Combi, 2-литрово TDI. Естествено, искам да ви покажа всичко в него, така че да го разгледаме. Автомобила е юли месец 2016 година, сравнително младичък, на 193 000 км, което е нищо за такава кола. Много добре оборудван, имаме подгрев на седалките, двузонов климатроник, аналогов часовник, да изглеждате малко по-скъпи, навигация с голяма мултимедия. Седалките са кожа с алкантара в средата. Газарска работа. Отвътре всичко изглежда много добре, но нека сега видим и отзад какво се случва. Айде с мен! Отиваме назад, имаме електрическа врата отзад. Съответно няма да се морите вие да отваряте. Багажникът е огромен, просвета също така че може да натоварите всички куфари, детски столчета, колички и което ви трябва. Този прекрасен автомобил е наличен в нашия шоурум. Може да го видите от понеделник до петък или в събота, ако имате малко по-свободно време, от 10 до 4 обаче. Ако искате ние да ви вкараме също подобна кола по заявка от Германия или целия европейски пазар, може да пуснете вашето търсене в нашия сайт. Абонирайте се, харесайте за още повече предложения от 7 Cars.